Здравейте, добре дошли отново в моят канал. Аз съм Ани, а сега е време да си приготвим един от задължителните есенни десерти, а това е печено тиква на фурна. Сигурна съм, или то поне съм почти сигурна, че не сте я приготвили по този начин, който наистина е невероятен. Получава се една страхотна лимонова карамелена глазура. Тиквата не изглежда кашкава и все едно е варена, а наистина печена. А тайната за това как се пече тиква ще видите след малко. Останете с мен. Ако не сте се абонирали, то направете го задължително сега. Взела съм си готова тиква в пликче, признавам си. Сега това, което аз ще го направя, е да си я нарежа на кучета. Така, преди колкото се справихме сега, лимончето. Сега ще ни трябва кората на един лимон. Няма да я рендосвам, а просто така с нож. Лекичко, горницу ще се върна. Ще се върна. Не правете прекалено фино накълцана. Сега половин лимон. Сега. Три супени лъжици захар тук. Даже нека са 4. И 3 ступени мъжици за тим. Добавяме канела, да даваме аромат. И отново хубаво разбъркваме. Пускаме си фурната на 220 градуса нагоре и долу на ръка. Време е, докато хубаво си се ароматизира, си се вкусява от лимона, да се подготвим тавата за печене. Изберете наистина по-голяма пъзичка, да знаете тази, която е отворната. И сега засилете с алуминиево фолио. Не хартия запечена, лично, а да е алуминиево фолио. Това, което искаме, е не да задушим тиквата, а наистина хубаво да я запечем, да може захарта да се карамелизира. Ако ползвате хартия за печене, няма да може да се карамелизира хубаво тиквата. Затова задължително върхвам фолио. Другото важно условие, което е при печенето на тиква, е да ползвате
голяма тава. И да може максимално тиквата да не е така струпана една върху друга, а да бъдат максимално раздалечени едно от друго. Или поне не толкова изкушени едно от друго. Тъй като зеленчуци се пекат по този начин, най-добре се пекат, когато има разстояние между тях, иначе просто те се задушават, когато са едно до друго. Затова и когато готвим тиква, това наистина е много важно условие. И ако до сега печената тиква не ви е харесала, то след тази рецепта това ще ви бъде най-любимият есенен десерт. Наистина аз съм много голям фен на сезонните плодове и зеленчуци. Така че наистина ще се радвам, ако си приготвите по моята рецепта тази тиква и ви хареса толкова, колкото на мен и моето семейство. Това, което ще направим, е след като загрее фурната, да я сложим и около 30 минути да запечем, след което ще разбъркаме малко и може би още 20-30 минути, наистина всяка една фурна по различен начин пече, така че наблюдавайте. А след това ще сервираме с мед и лайк. Ето я вече и напълно опечената, готова, невероятна лимоново-карамелена тиква. Сега следва просто да я вкусим с мед и орехи.